Тази сутрин продължава с, ако може така да я наречем, и шеговито до някъде, война на дронове. Дрона на BTV полетя отново, този път над имотите на кмета на Хасково, Георги Иванов. Мария Цънцарова е при мен. На всички, които все още не са разбрали какво е дрон, това е устройство, което лети като малко хеликоптерче и снима отгоре. Здравей, Мария! Здравей, Тони, отново. След огромния интерес и след резултатите, до които доведе разследването на Стоян Георгиев в Пазарджик, наши зрители ни приканиха да полетим над Хасково, близо до Хасково, язовир Колкотница, където се намира домът на кмета на Хасково. Той също така е наш гост и вероятно за първи път ще види от въздуха как изглежда неговия дом. Ако нещо не сме коректни с разположението на постройките в него, моля да ни коригирате, господин Иванов. Сега, вниманието ни е съсредоточено в тази посока, защото той като човек, който заема кметския пост четвърти мандат, основните доходи на него са свързани с кметската му заплата. Умножихме 16 години по 12 месеца по 2000 лева средно и стигнахме до доходи, които са малко под 400 000 лева. В данъчните декларации на кмета на Хасково виждаме също така и дарения, заеми, но суми, които така или иначе не надминават някакво нормално благосъстояние. Вече се разхождаме над дома на хасковския кмет. Изглежда като графика, но се абсолютно реално. Това беше сградата. Основна сграда, басейн, помощна сграда. Виждаме, кемпер видяхме паркиран, къща за гости, вероятно е това, или помещение, което се ползва със смесено предназначение. Къща за гости, тук изглеждаше, сякаш има и гараж, но по-късно от самия господин Иванов ще разберем. Още веднъж да погледнем язовира. Язовир Колкотница. В него приключва имота на кмета. И в този случай, както в Пазарджик, имаме оранжерия, тя обаче не изглежда толкова мащабна. Имаме и обработваема площ, също така и голяма градина. Помощна постройка номер 2, много ми е любопитно за какво се използва и каква е тя, защото тя е непосредствено до водата. Дали тази постройка тук също, къщата за гости, както сме кръстили, влиза и е построена в забранената зона, така наречения сервитут, там където няма право да се строи. Образно чашката на язовира, ако така може да го наречем, по-разбираемо. Ще чуем, след малко от архитект и от независим оценител. Беше ни трудно да намерим специалисти, които ето го Икеа, само преди това да обърнем внимание как чудесно завършва всичко, не само с гледка, а и с пряк достъп до язовира. И пак да кажем, това не е някакво наше болно воайорско желание да гледаме отгоре имотите на хората. Става въпрос обаче за хора, които са на обществени длъжности и е хубаво да разберем по какъв начин са финансирани всички тези неща. На колко възлиза този имот според консервативната оценка на независим оценител? Както ви казах, беше ни трудно да намерим такъв, който да се съгласи да направи приблизителна оценка заради факта, че се оценява имот, който не е на кого да е. Освен това, така се избягват и конкретните аргументи за това дали е законно или не да се строи тук, но нека да погледнем имота на кмета на Хасково от въздуха сега. През 2007 кметът на Хасково обявява в декларация пред Сметната палата, че същата година с съпругата му са придобили 12 декара ниви и 500 квадратни метра сграда с смесено предназначение в землището на село Гарваново. Купили ги с заеми. Всичко за 70 000 лева. От проверка на ДНСК през 2011 обаче става ясно, че постройката със смесено предназначение се е появила не през 2007, а през 2005 година. Има три вида цени: стандартна, подобрена и луксозна. Тук е луксото. Вижда се по дограмата, по покривите, по тези ламарини. Тук медна ли е тази цинкова ламарина и така нататък. 1000 квадратни метра по 1000 лева и 1 милион. Освен сградата със смесено предназначение, има и друга, която вероятно се ползва като къща за гости. И още 2 помощни постройки, чието предназначение не знаем. Но тази между тополите е разположена непосредствено до водата.
1,5 милиона събрахме. До 30% от тази строителна стойност, която до тук събрахме, трябва да сложим те нареченото административни инженерингови разходи. От птичи поглед се вижда, че имота на кмета опира в язовир Клокотница. Алея, която минава през аранжираните зелени площи, води до кей над водата. А достъпът до брега на язовира е запазен само за кмета и семейството му. Мисля, че не е редно да бъде оградено точно там, където точно в тази сервитутна зона, и допускам, че не би било редно да има огради, които да стигат точно до брегът язовира. Никакви строителни работи не могат да се правят. Съвсем респективно това означава, че никакви залесителни и мероприятия не могат да бъдат изграждани в сервитутните зони. Ако тази граница минава през част от имота, това, че имотът е навлязъл в тази зона, означава, че там може да бъде изграждано каквото и да било. Според регионалната преса, проверката на строителния контрол от 2011 установила, че семейството на кмета е строило неправомерно върху земя, която се води пасище. Наложили глоба за това и наредили да бъдат съборени къща за гости, барбекю и прилежаща към него ограда на кметската хасиенда. В имота на семейството има също басейн, детска площадка, оранжерия с обработваема площ пред нея и градина наоколо. И има ландшафтно и алеи в двора, подпорни стени има, бордюри има. Насъжденията са създадени сега, някои са заварени, вградени са вътре в целия ансамбъл. Този басейн не е такъв спортен. Тук е повече за забавление, но той е пак сериозно съоръжение, тъй като се изкопава, па се прави изолации, па се правят тази работа. Преди години кметът се скарал със своя съсед, бившият депутат Иван Стаматов, разказва ни самият Стаматов. Тогавашният депутат забранил на кмета и семейството му да минават през неговия имот, както било години наред. И за това кметът си построил собствен път, който завършва с паркинг. С мощни багери се е изкопал ската, прави се път, прави се основа и отводняването му е важно. Аз преценявам, че този имот, така както гледам, неговата строителна стойност е към 2 милиона и половина лева. Освен недвижимо имущество за милиони, общински съветници в сигнал до парламентарната комисия за борба с корупцията алармират, че кметът има и хоби за над милион. Колекционира ретроавтомобили. От декларациите му се вижда, че между 2006 и 2013 е купил 6 автомобила, за които може да се предположи, че са ретро. Общата им стойност е малко над 53 000 лева. Истинската колекция на кмета обаче се води на името на автокъща в града, твърдят запознати, с която той формално няма нищо общо. Срещаме младата собственичка на автокъщата, която е наследила бизнеса от баща си. Приживе, приятел на кмета, споделяли страстта към ретроколите. Вие стопанисвате и на кмета ретроавтомобилите? Тая информация откъде знаете? Няма обществена тайна, тая информация. Общо ни са колите. Каква част от колекцията са колите на кмета всъщност? Значи те по принцип повечето ги знаят. Едната е Ягуар, има Триумф и други автомобили, какви да ви... Те просто са толкова много. Както за ретроколите се знае, че са на кмета, въпреки че се водят собственост на автокъща, така и за този комплекс бъдещ шоурум в града се говори, че пак е на кмета, въпреки че по документи е на фирми, с които той привидно няма нищо общо. Доколкото разбираме, сега кмета си прави шоурум, където да ги изложи тези ретроавтомобили. Да, прави го. Не знам кога ще бъде готов. Точно на каква стойност се оценява страстта на кмета към ретроколите и колко струва шоурума, в който ще ги изложи, очакваме да научим от самия него. Дронът лети ли лети, ще научим от самия кмет на Хасково, който пък е при нас, Георги Иванов. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Видяхте имотите си от високо, харесаха ли ви? За пръв път ли ги виждате така по този начин? Да, гордея се с тях. Забогатяхте ли като кмет? 16 години. Забогатяхте ли? Да, забогатях. Но преди всичко искам да знаят вашите зрители. Първо, Хасково, здравейте. Вие виждате една претоплена манджа. Всички знаете за това. На времето, ако се спомняте, Бареков се упражняваше на тази тема.
после Яни Янев, Абаджиев, след това и Бургоджиева, така че нищо ново на хоризонта. И обикновено този период почваше май месец, тъй като идват избори и явно съм заплаха. Казахте, че забогатяхте. Продължавам Кажете ни. Вижте сега, как аз притежавам първата строителна фирма в Хасково, която е регистрирана на 10.04.1990 година. Сметнахте ли колко години? 25 години. Моето семейство има строителна фирма. Аз бях първият строител в Хасково. Правих по 120 апартамента на година. Така че това не е случайно. Тези пари отчетени ли са някъде? Моля? Тези пари отчетени ли са някъде? Естествено, да ви ги виждате. Можете тогава да ни кажете каква е точната стойност на вашето имение? Точната стойност вие казвате. Защо аз трябва да кажа? 2,5 милиона, консервативна оценка на оценител. Това, което виждате, е проверявано в продължение на 5 години. На 5 години ревизия. Ако някой друг в България му е правена ревизия в продължение на 5 години, да дойде да ми се обади. И въпреки, така, че и ви тази ревизия, след като провери всичко това, всички приходи на моето семейство, тъй като аз имам семейство, аз имам 2 сина и една дъщеря, 2 ми сина работят в строителството също, имат фирми, аз също имам фирми. Така че тази манипулация на зрителите, която правите с заплатите на кметовете, дайте да я забравиме. Значи, моето семейство е икономически независимо, тъй като развива бизнес. Има няколко направления. Следователно, в този момент възможност. Никой от вашето семейство не разбива бизнес. Какво работи през 2005-2007 година? Как да не развива бизнес? В момента има 4 фирми, които работят на името на моето семейство. Даже вие бяхте отседнали в хотела, който е собственост на кмета. Не го показахте. Защо не го показахте? Ще го покажем и него. Имайте малко търпение. Обяснете ни. С какво се занимаваше вашата съпруга през 2005-2007? Не мога да ви кажа. Има си ревизионен акт, ще дойдете, ще го проверите. Вие защо не поискахте ревизионния акт, в който е описано точно и ясно колко струва този имот? Дали е в чашката или не е в чашката? Кажете ни колко струва този имот. Вие сте го строили. Данъчните го казват. Всеки човек, който прави свой собствен дом, има една средна оценка. Няма средна оценка. Вижте сега. Едно жилище, като се прави цял живот. Нали разбирате? Днеска се прави едно, утре второ, трети ден, четвърто. И когато ти имаш зад гърба си строителна фирма, тя ще дойде днес, ще направи това, утре онова, третия път онова. И всичко това е документирано и остойностено. Следователно, това нещо си има документи. И когато се започнат да се говорят такива спрягания, че виждате ли, зрителите ви били поканили да покажете това нещо. Фейсбук страницата не може да видите това нещо го снимаха в продължение на години, само че от другия бряг, защото тогава тази снимка нямаше. Не се вижда, защото е заградено. Аз не съм дошъл да се оправдавам. Аз се гордея, че го имам това. И най-важното, господа журналисти, това е на името на семейството ми, на моето и на жена ми. Тоест, на името на двамата. Ние сме доказали произхода на парите си, ние плащаме данъците и всичко това. А пък, що се отнася до чашката, мога да ви кажа, че идваше експертиза от 5 човека да провери дали имота е в чашката. За колко години го строите това нещо? Включително и вашата община, вие като кмет, отдел, който работи за вас, е правил такава проверка и се оказва, че няма нарушения. Естествено, че той ще направи. Вашите подчинени разбират, че няма. Този отдел, или госпожица, извинявам се, е длъжен да даде линия, когато се строи нещо. И този отдел е дошъл да даде линия. Архитектът, който абсолютно предпазливо обясни къде минава сервитута на язовира. Кой е архитект? Архитекта, който участваше в нашето видео. Който архитект? Аз не го познавам. Председател на голяма асоциация. Вижте. Значи този архитект първо трябваше да дойде, да го вкарам в тук имота, да види кое къде се намира. Не може да заграждате язовира. Има 2 малки помещения. Какви са? Това са помещения, в които има помпи, които са хидрофори за поливане на зелените. Правилно ли да се загражда язовира наистина? Как мислите? Къде е заградено язовира? До брега, до водата няма достъп. Как да няма достъп? Това е мой имот. Това е мой имот. Как ще минеш през имота ми? Добре, а самата язовира там, където спира, където самата чашка, и там е заградено явно, защото... Заградено е, защото там е мой имот. Значи имотът ви влиза в сервитута, така ли? До чашката стига. До чашката. Оттам нататък... И аз мога ли спокойно да мина по брега? Не знам, Мария ще каже. От един имот до другия имот. До вашия съсед мога ли да мина? Ето Мария каза, че не може. Тя е била там. Тя не може, защото не знае откъде да тръгне. Ама тази ивица не е ли в самата вода? Не е в самата вода. Включително оградите влизат в водата. Абсолютно е забранено такива трайни постройки да... Аз не знам да е забранено, защото вижте сега. Господин Иванов... Момент. Съгласен ли сте нова проверка на отговорните институции? Даден под наем. Може ли само... Когато е даден под наем един язовир, той се охранява.
Така ли е? Това не е море. Вие на морето видяхте как се загражда. А това е звер, който се охранява, защото при него има рибовъдство. Има денонощна охрана, следователно хората го охраняват. Имате ли нещо против институциите отново да проверят как са разположени? Когато се желаят. Вярно ли, че започва това строителство, докато тези земи са със статут пасище? Вероятно, това може би е така. Аз съм се платил глобата. Всичко до една глоба ли е? Може ли един кмет да нарушава закона, при условие, че той трябва най-вече да го спазва? Там е работа, че аз съм почнал преди да бъда кмет. Как? Е така. Коя година започнахте? Не мога да се спомня, но тогава мисля, че не бях. Строителството е разрешително са дадени 2003-2005 година. Вижте сега, едно пасище... нарушили сте закона и вие съзнателно сте го нарушили, така излиза. Да, нарушил съм го закона според вас. Значи, когато имаш една нива или едно пасище, ти имаш процент, който можеш да застроиш като стопанска сграда. Но не му е бил сменен статут изобщо на тази земя. Там са категорични заключения има ли предписания за събаряне на поне една от тези сгради? Да, имало е на тази барачка там най-долу. Виждате ли, пише помощ за постройка 2. Тя беше съборена. Защото доказаха, че била незаконно построена. Това беше едно помещение за гъски. Трайни насъждения също така. Алеи, трайни насъждения също така не могат да бъдат в сервитута. И добре, това какво е пречи на вас? Че има дървета покрай язовира? Не на нас, на закона пречи. На кой закон? Казах ви, че язовира е под наем. Има ли данни на РДНСК, според които трябва да се разрушат къщата за гости, барбекюто и прилежащите към него огради на кметската? Не, това е погрешна информация. Кажете ни колко струва. Това е погрешна информация. Даже госпожата или госпожицата така и не ми уточни. Добре, госпожата, която беше в Хасково, трябваше да дойде да й дам документи, без да коментираме. Помолих за среща с вас, вие бяхте категоричен, че искате в студиото. Вие се базирате на един сайт, който сам по себе си се опитва вече 15 години да ме атакува. Ние се базираме на цитати. С нощи с точна информация какво ще гледаме днес. Аз сега го видях за първи път. Нали? Така ли е? Верно ли е, че за първи път го виждам това, което представяте? Кажете ни, на каква стойност... Верно ли е това, че за първи път го виждам днес този филм? На каква стойност е колекцията ви от ретроавтомобили? Това ще го кажа специалистите и ще ви кажа защо. Защото и така сега, както се говорим, тяхната цена се увеличава. Над милион ли е? Един момент. Да, може би са и над милион. Над 2 милиона? Може и 3. Може и 4. Вие за колко сте ги придобили въпросът? Те може сега да се покачат цената. Документи, господин Хикимян. Там пише, моите автомобили 80% са купени по банков път. Нека да не забравяме. Значи тази цена, която съм платил, а вие не сте ги виждали в какво състояние. Извън тези, които сте декларирали, имате ли на името на тази автокъща? Не забравяйте това. Освен тези, които сте декларирали, има ли на името на тази автокъща, както така свенливо се усмихваше момиченцето? Да, има. 3 автомобила има, които са при мен. Те са си на тяхно име и стоят при мен. Защо? А шоурума на чия има и защо? Шоурума е на името на фирма на синовете ми. Значи пак е ваша? Естествено. Естествено, че е мой. Казвате, че може колите ви да са... Аз съм на 60 години, госпожо, и съм работил цял живот. 30 години съм работил в строителството. Вие какво очаквате? Да живея полива ли? Момент, казвате, че колите ви... Айде да се разбереме, любима България. Всички ли трябва да сме се рухомили и мислите, че един кмет може да е кмет, ако живее в полива? Така ли излиза? Въпросът е кмета дали може да се докаже доходите и... Аз съм ги доказал 5 години. Вие не ме слушате. 5 години ревизия, която доказа, че това е законно. Като стойност и като наличност. Казвате, че колите ви струват, може и 3, може сигурно и 4. Може, да, може. С колко милиона влязохте тогава на кметския пост? Не се спомням с колко милиона. Защо трябва да влезна с милиони? Нали казахте, че сте имали строителен бизнес, купувате коли за милиони? Не купувам коли за милиони. Аз купувам коли, които след това струват за милиони. Къде живеехте като кандидат кмет първия си мандат? В собствена къща в град Хасково. В собствена къща в град Хасково? Да. Кога започнахте да живеете тук? Една от хубавите къщи. Може би след 2 или 3 години след това. Вече 12 години живея тук. А защо не като строителен предприемач, а като кмет ви виждаме толкова заможен? Къде искате да ме виждате? Защо като след като съм кмет, как да ме виждате? Ако трябва да напусна ли? Какво? Колко са доходите на цялото ви семейство? Искате да кажете, че един кмет трябва да е бедняк. Това ли искате да кажете? Любопитно е преместване. Нещата сега. Ние не казваме, че трябва да сте бедняк. Какво казвате? Питаме конкретни неща. Какво е работила съпругата ви? Вие не казахте какво е работила съпругата ви. Защо да не живее в такава къща като кмет? Не, просто фактите са любопитни. Преди да сте кмет, жилище в града. Като ставате кмет, жилище, което загражда язовир. Да, че наоколо има също други, които живеят в подобни жилища. Да, и то бивши депутати, и също строителни предприемачи. Така че нормално е. Аз не съм дошъл да се оправдавам. Аз си казвам, да, това е мое, за разлика от някои други, които казват, че е на приятели или на той или на ония.
Документирано е, плащам данъците, може да проверите. Превишите ли си правата като кмет? За кое? В самото строителство на този обект. Не, самото строителство не съм превишил правата. Няколко принципни въпроса. Да. Човек с опит, да кажете, 18 годишно момче може ли да построи огромен впечатляващ хотел? Може. С какви средства? Със средствата на фамилията. Добре, чакайте, тази фамилия, нали уточнихме? Да, колко милиона? Кажете, колко... Вие какво се мислите, че едно момче от моето семейство ще е сам? Цялата фамилия е зад него. Тази още фамилия като ученик... работи. Нека да е ученик. Защо му доверихте такива, да кажем, правомощия на 18 години? Защото законът го изисква, господа. Значи, когато един кмет стане кмет, той трябва да се лиши от всичкия бизнес. Той трябва да разчита само на заплатите си. Така, аз съм човек, който идва от бизнеса. И никога няма да се оставя бизнеса. Като човек от бизнеса. И затова фамилията ми продължава да развива бизнеса. Пазарно а този бизнес е онзи, който инвестира и финансира всичко това, което се прави. Като бизнесмен, възможно ли една нива да поскъпне 264 пъти в рамките на един месец? Зависи какво е предназначението на нивата. Ако я продава вашата съпруга? Възможно е. След като има купувач, защо не? Богато ли е семейството ви? Достатъчно има, за да живее нормален живот. Способите за трупане на това предлагам да ги видим в един репортаж, който обобщава бизнеса на семейството ви и хотела, с който се гордеете. Добре, нека ги обобщава. През 2006-та единият син на хасковския кмет става пълнолетен и си построява този хотел. Месец след като навършва 18, Павел си прави фирма. От мъж от Първомай купува правото на строеж, което мъжът 3 години по-рано е придобил от община Хасково. За почти 800 квадратни метра Павел платил 70 000 лева. След това купува и съседен имот от още 220 квадратни метра. А след това фирмата му сключва договор с общината, т.е. Павел сключва договор с баща си за отстъпено право на строеж върху други 1271 квадратни метра общинска земя срещу 41 000 лева. Без знанието и без санкцията на Общинския съвет, твърдят тогава съветници в писмо до Комисията по корупция в Народното събрание. Възможност да строи върху общинска земя, 18-годишният бизнесмен получава и върху още 640 квадратни метра общинска земя. Поискахме и очакваме да получим информация от регионалното министерство, какви проверки са правени на хотела на кметския син и има ли открити нарушения при строителството. Активни в бизнеса са и другите членове на кметското семейство. На 12 март 2012 съпругата на кмета купува за 5000 лева фирмата Българска строителна компания. 3 дни по-рано фирмата е придобила единствената си собственост – нива за 4500 лева. Любопитното на тази нива е, че за по-малко от месец цената й от 5000 лева нараства на 1 300 000 лева. Разкритието прави журналистът от хасковски сайт Тодор Кръшков. Фирмата, която плаща 264 пъти по-скъпо нивата от 4 декара, е Европът 2005. Години наред същата тази фирма съди община Хасково, защото общината й дължи пари за извършени ремонти. На същата дата, на която фирмата подписва, че ще плати 1 320 000 за нивата на съпругата на кмета, община Хасково пък се съгласява да изплати задълженията си към фирмата. Подписват споразумение, с което Европът 2005 ще получи 2,5 милиона лева. На вас пазарно ли изглежда? Изглежда интересно, повдига много въпроси. Освен, че купува земята от жената на кмета, фирмата се отказва от 500 000 лева лихви, които преди това е търсила в съда. Според юристи, това е обичайна практика при споразумения. Справка в регистъра за обществените поръчки показва, че след дългия период на съдебни битки с общината и след сделката с кметската съпруга, Европът започва да печели отново обществени поръчки в Хасково. До сега 5 на брой за почти 4 милиона лева. Потърсихме фирмата на телефонния номер за контакт, посочен в търговския регистър. Никой не отговори. И по-големият син на кмета, депутат от реформаторския блок Станислав Иванов, е активен бизнесмен в родния си град. Един от 80-те сигнала срещу кмета, по които работи полицията в Хасково, унагледява как общински пари се вливат в семейни фирми на кмета. През 2007 година фирмата Анико сключва договор с общината да построи 5 от тези социални къщички за 3 милиона 640 хиляди лева. Самата фирма, която
е сключила договора, се е оказало, че в момента май няма достатъчно работници, които да го изпълни и е предоставила на фирма на близка до кмета на общината, която пък е изпълнила тази поръчка. Близка на сина му е фирмата? Да. Фирмата, която в действителност поема строителните дейности, е Алфа С, собственост на Станислав Иванов. По този договор Алфа С освоява не само тези 3 милиона 640 хиляди лева. Цената на търга е увеличена с около 18%, съобразно първоначалната цена, която е била договорена между общината и изпълнителя. Аз друг път не съм чувал обществени поръчки да се анексират по този начин и в доста случаи при такива моменти ги изпращаме на прокуратурата, за да се образуват досъдебни производства. А в същия случай пак е изпратено на прокуратурата. Производството е прекратено в крайна сметка. Това е само едно от десетките производства срещу кмета, които окръжната прокуратура прекратява. В града знаят, че по всички тях работи един единствен прокурор – Петър Мидов. Неговото име е познато и от тефтерчето на Красьо Черния. Той беше един от наказаните по случая магистрати. От прокуратурата ни увериха, че не е възможно един прокурор да е работил по всички сигнали срещу кмета. Но отказаха да ни кажат имената на другите прокурори, ако има такива, с мотива, че нямат практика да ги осветляват преди делото да влезе в съда. От всички 80 сигнала срещу кмета, 49 са стигнали до прокуратурата. 2 са влезли в съда. И по двата Георги Иванов е оправдан. Данните са на МВР и прокуратурата. 5000 лева една нива, 1 320 000. Да. Как става това? Така. С информация. Когато човек има информация какво е бъдещето и какво може да стане с тази нива, естествено не струва толкова, утре ще струва много. Вие употребявате информацията, която имате в полза на семейния бизнес. Тази нива беше сметище. Разбирате ли? И затова никой не иска. В рамките на един месец поскъпва тази нива. Да. Не е ли порочно? Как така? На кого да дадете? Не е ли конфликт на интереси това? Къде е конфликт на интереси, че даваш информация? Има ли забрана? Вие като кмет от позицията на кмет давате информация на съпругата си, не на нея. Защо не дадохте на мен тази информация и аз искам да забогатя? Защото не сте се интересували. Как да се интересувам, като не знам? Правилно ли схващам, че информацията, с която разполага кмета, се ползва в изключителна подкрепа на неговия семейен бизнес? Не само на семейни, и на много други бизнеси. И на приятелски бизнес. Дори и на приятелски, и на неприятелски. Аз един булевард, когато го построих предварително, там струваше един декар 300-400 лева. В момента, в който го построих този булевард, един имот струваше вече 100 000 лева. Ето това е конфликта на интереси, за който говорим. Къде е конфликта на интереси? От вашата информация, от вашата... Не, тук бъркате конфликт на интереси. Чакайте сега. Кажете, конфликт на интереси ли е, когато... Информацията не е конфликт на интереси, господа. А какво? Бъркате. Информацията не. Конфликт на интереси ли е, господин кмете? И не работя на някаква борса. Ако давам борсова информация... Тази фирма същия... Но сега искам, понеже ми остана много малко време, да ви кажа нещо, тъй като по въпросите, моля ви, само имаме много въпроси. Явно, че BTV започва една много сериозна активна дейност. Явно сте много зле финансово и искате да се натегнете на някой. Какво искам твърдите? Да се обърна. Господин Борисов, това, което ви прави услуга BTV в момента, в никакъв случай няма да ви помогне в тези градове, в които са подготвени да бъдат бъдещи. Искам да прочета един списък, който се намира в BTV и по който се работи. Ние защо не подозираме за този списък сега? Сега ще ви кажа защо. Защото не са ви го дали, а те ви дават... Може ли само твърдо да повторите своето подозрение? Защо подменяте темата на разговора сега? Петър Паунов, Кюстендил, Златко Живков, Монтана, Красимир Костов, Шумен, Антон Тодев, Сандански, Георги Иванов, Хасково, Йордан Лечков, понеже и той обяви, че ще се кандидатира, Николай Димитров, Несебър, Цонко Цонев, Каварна, Кирил Ердонов, тъй като очакват да се върне. Добре, вижте сега, господин Ива, какви са Владимир Москов, Гоце Делчев, който е под въпрос, ако БСП... Прекрасно. Само, че това е сценарий, който вие си разигравате. Вие, господин Иванов, заедно с тези хора се чухте и се разбрахте. Сценария, който на времето започна... Това са кметовете, които най-много сте били на власт. Да. Именно
кмете, а какъв е сценария? Защото по някакъв начин вие сте успели да се може би господин Гергов търси някакви активи от тази цялата работа. Благодаря ви за тези обвинения, които произнесохте в ефир. Важно ги, че когато един коментар е лъжа, той има носи последствия. Господин Кмете, и вие ще търсите онова, което не може да намерите. Господин Кмете, аз това, което съм направил, е проверявано от прокуратура, от ДАНС, от данъчни... Как ще коментирате това, че само един прокурор ви проверява всичките случаи? Ами вие го коментирайте. Ами как аз да го коментирам? Идете в главна прокуратура... Не е ли порочно и това нещо? Не, че изчакайте малко. И всички преписки катастрофират. Вариант. Защото половината от преписките, които ми атакува, е от този прокурор. И аз имам жалби няколко. Може да проверите в главна прокуратура. Имаше проверки. Господин Кмете, нека по фактите. Целият град знае този прокурор какво отношение има към мен. Защо давате обществени поръчки, които са близки до вашето семейство? Кои са близки? Фирма на сина ви. Кой е аз? През обществена поръчка е спечелена от фирма на сина ми, госпожо. Първо, тези сгради, които показвахте, не ги е строила фирма Анико. Информацията ни е от полицията. Информацията ви е от това момченце с очилцата, което шпацира нагоре-надолу. Шефа в полицията не е момченце с очила. И какво каза шефа на полицията, понеже аз нямах слушалка и не можех да чуя добре. Какво каза той? Обществена поръчка, фирма Анико. Анико, какво още има с мен? Обаче не може да я изпълни. Веднага я дава на кого? На фирмата на вашия син. Закона не го забранява. Закона не го забранява. Морално ли е? След като закона много неща не забранява. Защо да не е морално, след като... Вие приемате го за морално. Приемам го за морално, след като има възможност. Вие какво искате? Един кмет, като вземе един град, цялото му семейство да живее в друг град ли? Това не искате. Признавате... Да не може да работи в съответния град. Така, защо не отидат тези, които плюят, да проверят обекта как е изпълнен? Има ли присвоява, няма ли присвоява? Защо не отидете на магистралите да видите онези големите босове, които взеха магистралите, как в момента не са платили 1 лев на подизпълнителите? Вие знаете ли, че моя син го завлякоха 1 милион и 600 хиляди лева? Е това момче, което показвате като господин Кмете. И го завлече другаря Васил Божков. Това знаете ли го? Не го знаете. Искра Панайотова Захариева, каква ви се пада? Тъща. Иван Георгиев Петров Джона. Приятел. На приятел и тъща сте дали земя няколко пъти. Фирмата им. Купили се на търг със съответните решения на Общинския съвет, търга минава, те печелят и така нататък. Вижте, за разлика от нечи други тъщи, които са пенсионерки и дават пари да се купят 6 апартамента, моята тъща развива бизнес и ми дава пари за това, което е необходимо. Моля? На колко години е? Кой? Тъщата ви. На 70. Жива и здрава да видим видеото. Жива и здрава ще е, да. Сделки с общината сключва и тъщата на кмета. Показват го случаи, по които са работили МВР и ДАНС. За сега без успех. През годините кметът на Хасково обявява имот на Министерството на отбраната, имоти на информационно обслужване и на Българската православна църква за частна общинска собственост, въпреки че всяка от институциите има нотариални актове за собственост. Колегите тогава са установили по жалбата, че община Хасково е съставила актовете за частна общинска собственост без да има правно основание за това нещо. И тези проверки приключват в прокуратурата без данни за престъпления. Имотът, собственост на църквата, повече от 10 години е ползван от общинско предприятие под наем. Кметът обаче спира с наема и обявява земята за общинска собственост. На 21 юни 2006 година имот е актуван, църковния имот, като общински. И забележете, с завидна бързина, една седмица след това, след внесена докладна записка от кмета на общината в Общински съвет решава да се продаде този въпросен процесен имот. Той се продава на фирма Арес 2002. Фирмата Арес 2002, която получава тези 6 декара за 374 000 лева, е собственост на Иван Георгиев Петров и Искра Панайотова Захариева, тъщата на кмета. След около 3 години фирмата продава същия имот за почти 1 600 000 лева. А 3 дни по-късно земята става собственост на голяма търговска верига, която възнамерява да строи магазин там. Църквата обаче не се отказва от земята си и преди дни съдът я връща. Последният собственик, търговската верига, е осъдена да върне земята на църквата.
Любопитно е, че е останала без земя и без 2 милиона платени за нея. Няма информация търговската верига да е завела иск, с който да си потърси парите от фирмата, която й е продала чуждата земя. Така при тъщата на кмета и Иван Петров остават 1 600 000 лева. Щастливи ли са тъщата ви приятеля с тези пари срещу нива, която не е тях, не се е продали? Към момента на продажбата нивата беше собственост на общината. Всички документи, които е необходимо, минало е през общински съвет, деклариране е в тръжни документи, играна е обществена поръчка. Съдът е върнал не като тях. Само една снимка да помоля нашите колеги да погледнете. Училищен физкултурен салон и за него залепена сграда. И какво? Кой строи така в Хасково, господин кмет? Който има право. Вашата тъща и вашия приятел, без 3 метра отстояние. Вижте, за 3 метра вие не дайте да говорите, там си има... Това е залепено, не виждате ли? Защо да не е залепено? Това са обществени сгради. Вие знаете ли, че когато са обществени сгради, могат да бъдат залепени? Директора каза, аз съм щастлив, само обществена сграда. Това е частна сграда. С обществено предназначение, госпожо. Когато и сте продали земята отново на тъщата. Предназначение, отстоянията не са задължителни. То очевидно нищо не е задължително в община Хасково. Това е ваше обобщение. Добре, господин Иванов, може ли пък ние да обобщим следното нещо? Можете. Кмета, неговите 4 мандата вече, неговите приближени, семейство, съпруга, синове, тъща и приятели, всъщност получават обществени поръчки, облагодетелстват се от поръчки с поръчки. Това е ваша интерпретация. Заобикалят закона, така че да не... Имате право да е отречете, но явно. Аз това правя. Колко милиона влязохте в първия си мандат и с колко излизате сега? Аз се подготвя. Вие дори не ми казахте какво ще представяте. Аз идвам и за първи път аз знам парите колко имам в картата. Щях да изчисля с колко съм влезнал и с колко излизам. Може ли да обобщим семейният бизнес колко е придобил от общинския бюджет и евросредства? Ако искате, изпратете писмо, ще ви отговоря. Счетоводно ще го отчетовода и ще ви го пратя. Прекрасно, ако искате, има декларации, които може да проверите. Аз, например, бих ви казал, тази фирма, която ви обслужваше, която ви водеше насам-натам, казва се Еском, тя има оборот годишен 7 милиона, а декларира печалба 20 000 лева. Това нормално ли? Пускайте сигнали. Защо? Аз да не съм държавен. Ще се кандидатирате ли отново? Защо трябва ли? Защото явно се облагодетелствате, така добре забогатявате. Точно работите против това да не се кандидатирам. А обаче при мен ефектът обикновено е обратен, госпожо. Защото това не е за първи път. Това е поредната атака срещу Георги Иванов, само че друг път е прокуратура, ДАНС или ваше момченце Бареков на времето. Казвате, че забогатявате по време на мандатите. Имате ли нужда от още богатство? Фамилията ми забогатява, но това, което прави и печели, тя го влага. И го влага в моя град, в Хасково, който аз обичам и който градя. И вие с вашето лицемерие дори не направихте една снимка да видите, че в този град се намира най-голямата Света Богородица монумент в света. Намира се паметник. Фамилията ви забогатява със средства от общината, на която вие сте кмет. Не коментирайте, не със средства на общината. Но вие до сега ни давахте примери. Кои примери ви давах? За тъщата, за приятеля, за сина, който... Сделките, обществените поръчки да минавате пред общината, господин Иванов. Какво забогатяват общината? Вие не виждате общината си получава своите пари. Какво има в това? Не ни казахте, ще се кандидатирате ли сега или не? Ще се кандидатирате ли? Трябва ли? Това го отговорите по този начин. Трябва ли? Няма сега. Не, вие така както работите и ще атакувате и другите, може би ще получите точно обратен ефект. Въпреки вашия списък и въпреки вашата най-лесна атака, за това, че едва ли не е някаква атака срещу вас, нашия дрон ще продължи. Нашия дрон ще продължи дали... Нека си снима дрона, ако искате всеки ден заложете. Елате, даже ако искате ще ви покажа и вътре. Очакваме сигналите на нашите зрители и вашия отчет с колко влязохте като кмет и с колко до момента семейството е забогатяло. Заповядайте отново. Защо това какво лошо има за едно семейство в България да забогатее, госпожо? Мисля, че... Когато кметът... Добре, кметът какво трябва да живее? В колиба ли според вас? В какво трябва да живее един кмет? Питам аз. Според законите. Кое е незаконното тук? Дано институциите се заинтригуват да проверят по-прецизно. Ще поискам, ето тук го казваме пред всички зрители, ще поискам запис от този филм и всичко това, което вие споменахте, че е незаконно, ще искам да докажете, че е незаконно. Добре. Защото трябва да го докажете. А ние искаме да докажете. Заповядайте, докажете, че някой ни е направил поръчка да снимаме с дрона. Вие чухте ли ме? 5 години ревизия. Тази къща е мерена с метър. Тя е мерена с метър, но и вие самия признахте, че е построена върху пасище самото начало. Колкото е построена върху пасище? Очевидно правилата нямат особено значение. Това е върху моето пасище, не е върху вашето, нали?
Благодарим ви. Кметът на Хасково Георги Иванов, гост на предаването. Останете тук. Денислав Борисов с новините е най-любопитното към часът 8. Здравейте, за поредна сутрин новините ги правите вие, освен темата, която започнахте току-що. Следим състоянието на бебето в болницата във Варна, за което има подозрение, че е бито. Също така в новините ще ви кажем колко хора сляха почивните си дни.